И здравейте, фенове, аз съм Dudong и вие гледате The Pro Gamers BG. И днеска искам да представя един канал, който малко нямам глас, който мен ми харесва. И BG Gamer. Тук той създава игри, т.е. той е компания и даже си имат и сайт, но за това после ще говоря. Тук създават игри, правят трейлери, записват и на Minecraft, май така. И можете да се абонирате. Е тук. Ще има линк в описанието. Да преминем към сайта. Та, както казах, те са една малка компания и можете да се регистрирате, естествено. Има новини, рейтинг на игри, но ако сега се регистрирате, профилите няма да ви бъдат валидни. Затова не се регистрирайте все още. Все още не е готов сайта. Да. И тук има видеота, форуми, ще има пак линк в описанието. И така, преминем към профил в VBOX. Ето пак, BG Gamer. Тези, които имат и регистрация в VBOX, могат да се абонират и тук. Аз май имам, не помня регистрацията. И така. Това е общо всичко взето. Абонирайте се за тази компания или пич. Ако искате скайпа му, пишете вдолу в коментарите. Това е. И искам само да ви кажа за нашия профил, защо не качваме Аз съм на море, а на Мат му се е развалил фрапса и не може да го прави. Не знам какво се случило. Така, като се пребера, почвам с клиповете. И общо всичко това е. Абонирайте се, лайквайте, както и за BG Gamer. И чао!